България. 100 000 100 000 лева. За месец? За едно 3 месеца, за една кампания. Това е много голям бюджет за нивото на България. Това е голям бюджет за гелиомаркет. Да, пример с кампанията на Cisco, интегрирана кампания на Cisco, която направихме през 2005 година. Много интересна, много иновативни неща има в тези кампании. За първи път направихме онлайн в реално време lead generation система, която да всъщност всички потенциални клиенти, които кампанията успяваше да привлича за продуктите на Cisco, в реално време бяха дистрибутирани по определен алгоритъм и по определени критерии към партньорите на Cisco в България. Това е голям производител, голяма марка, която не продава директно, а използва междинни звена, като дистрибутори, вебери, пресели и така нататък, за да стигне до крайния клиент. Изключително сложно е кампанията да е адресирана към крайния